슛! 넷! 쭉! 슛! 브라우 로테이트 스파쇼 브라우 Да. Добре си паща, по-добре си от това. Той няма един нормален удар. Когато залъгваш, ще я затегнем сега с последния. Когато залъгваш, как става хубаво комбинация. Хоп-пляс. Ай, той умаля той. Ей, да. Умаля. Виж малко и на ръчичките. Той така смешно държи горда, че сега му отвинтиш главата си някъде. Играй на ръце. Ръцете също ще върват. Но залъгвай, залъгвай преди да влезнеш. Значи по-дълъг е, скъси дистанция. Казвам ти на тази секунда. Казвам ти всичко. Казвам ти всичко. Добре! Да! Не сега трябва да напънеш. Thank you.
Добре. Браво! Пак! Давай ти си, давай, играй! Твоя так! Браво! Хубаво на скорост, без никаква такова, без никаква напрежение на скорост. Сразва три пляс. Лъжи го това целия, но ти го напипай. Да. Като идиш до него, аз ще ти казвам. Като идиш до него, аз ще ти казвам. Айде, моето момче. Смело мъжката. Мъжката се стелиш мача. 10.06. Трябва да изгазвате си премесите в комбинията. Влез му на ръце, бе, спасе! Да! Спасяре, ей! Ти първи! Първи! Да! Оставям съобщение. Собствениците на автомобил РВ 2427 и РВ 1006 да излязат на си предесят автомобил.
бойца с два на един стадински гласък, великият отстрелял Спас Богов от Българите.